Добре. Може да изглеждам един красив интелигентен циган, защото поне трябва да има един такъв представител, няма как. Аз тебе съм те виждал по тиктока. Щом виждам в флаер, как да не се чувствам като... Това не е платена реклама. Не е платена Така. реклама, как ще... Искам сега да ми кажеш колко ти струва аутфита от очилата до обувките и ще ти дадем едно подаръче от Флеер. Така, почваме примерно от обувките, айде. Кака Бояна ми купи за 35 лева от спорт магазин. Браво на Кака Бояна. А това по-то е женско и от нея и си го носи, защото ми е подарък. Кака Бояна много подарява, бе. Да. Така. Падънки, то не знам колко струва, защото ми приятел ми го подари. Да кажем 50 лева, примерно. Да, пък е тази блуза е 25 лева. А очилата? А очилата струва 10 лева от бижуманията. Те са не са с джаптър, те са за украса. Ще са за украса да излъжи хората, а? Добре. Може да изглеждам един красив интелигентен циган, защото поне трябва да има един такъв представител, няма как. Каза си го човека, сега си спечели на подаръче от Флер. Ето едно специално подаръче за тебе, братленцо от Флера, да си носиш къси панталонки. Това път не са от Кака Бояна, са от бате Цецо. Ама са хубави, нали? Хубави са да си ги носиш със здраве. Мерси. Айде, чао, чао, леко.